куче. Бач. Бац, да. Не бац, майка му дърба е. Не е куче маняк, човек. Какво правиш, чак? Не дошъл да нас снима. Аз не те била, Ямбол. Марихуаната, по принцип, е незаконна. Много хора казват, че тя вреди на обществото и на младите. Тогава защо обществото и младите продължават да я консумират, след като толкова много вреди? Питам аз. Отговор не чакам, защото го знам какъв е. Сашчето е номер 1 куче. Не говоря за амфетамини, Дай една цигара. за хероин. Дай една цигара, човек. Тей, човек. Сега ще дам една друга, дай за малко. Ти, човек. Значи, само искам да изчакате малко за перформанса с Сашчето. Ще пуша. Някои хора казват, марихуаната кара да убиваш. Не е важно. Не е вярно. Може ли да паря? Но Сашчо. Сега ще кажа на господата от МВР Сашченцо. Как се пали? Наклинчи го. Сашчо. Тук първо трябва да се изгори отпред. Казвай, да. Ай, още малко. Асистент Едър. Държи. Това е Едрия. Мой човек Едър. Бега, бе. Значи в момента сме Едрия, Стефчо, Луната и Щедрия. Аз съм Щедрия. Сашче! Хайде сега всички след мен. Когато кажа Сашче, и вие кажете Сашче. Сашче! Хайде сега. Сашче! Още веднъж. Хайде. Сашче! Ма аз казвам Сашче, вие Сашче сме. Сашче! Сашче! Доказа като Сачи, малко. Е така са помпи, така. Край на интервюто.